Айзенхауър започна програмата, която се наричаше Атомът за мир. И това беше прекрасна програма и тя работеше добре в продължение на 20-25 години. Президентът Кенеди също така продължи тази идея и призоваваше за все повече ядрена енергия. Айзенхауър беше президент до 59-та година и президент Кенеди беше убит през 63-та година. Но след това в САЩ построихме 100 реактора. Франция последва примера и изгради 56 реактора във Франция. Те всички работеха. И реакторите в Америка продължават да работят и осигуряват 30% от електроенергията в САЩ. Така че светът върви в тази посока. Съветският съюз през 54-та година изгради първия ядрен реактор за цивилни цели. 20% от енергията в Русия се дължи на ядрената енергетика. След това Япония, Обединеното кралство последваха примера, Германия. Около 500 реактора са били изградени в целия свят, в около 25 държави. Но какво се случи? 1970-те се случиха. Това беше началото на екологичното движение. Зародиха се зелените партии, които бяха много чувствителни към проблемите на замърсяването. И те смесваха замърсяването с войната. По същото време също така свиреше войната във Виетнам. Така че имаше едно объркване, едно смесване на понятията. Всеки учен ще ви каже, че една атомна бомба много трудно се изгражда. Тя има нужда от много уран, около 95% от това, което е необходимо за атомната бомба, е уран. Ядрената енергия изисква 2 или 3% обогатяване на уран. Тоест това е едно много ниско ниво на радиацията в сравнение с 95% обогатен уран за атомната бомба. Понякога може да се стигне до 5% за целите на реактора. В някои държави има реактори, които се работят с уран обогатен до 20%, но с 2-3% уран в атомното гориво може да извършвате чудеса. Уранът идва от Земята. Уранът е един от елементите, които се дължат на експлозията на звездата Супернова и елементите, които имаме в земната кора, се сляха да произведат уран. Ние още не знаем дори изцяло какви елементи съдържат в земната кора. Не знаем също така как да използваме достатъчно добре силата на атома. Например, ниските нива радиация могат да се използват за медицински цели, за разлика от високите нива радиация в Хирошима. Ние използваме радиацията за много различни цели, полезни за човечеството. Ние дори не знаем колко милисиверта радиация получаваме всяка година, защото имаме ДНК и ДНК се възстановява, се възпроизвежда, извинете, в нашето тяло. Слънцето също може да бъде опасно. Ние понякога получаваме петна по кожата от Слънцето, но не умираме. Ние се възстановяваме. Нашите клетки се възстановяват. Така че всички тези доводи за или против ядрената енергия, това са доводи, които могат да се привеждат до безкрай.